Isuot vai se clava от първи до 17 стих. Isuot. Нека заедно чете. 3-4. Тогава Бог изговори всички тези думи: аз съм Йехова, твоя Бог, който те изведел от египетската земя, от дома на робството, да нямаш други богове, освен мене, не си прави кумир или каквото и да е изображение на нещо, което е на небето горе, на земята долу или във водата под земята. Да не им се кланяш, нито да не служиш, защото аз, Господ, твоя Бог, съм Бог ревнив, който въздава на беззаконието на бащите върху децата на третото и четвъртото поколение на онези, които ме мразят, а показвам милости към 1000 поколения на онези, които ме обичат и пазят моите заповеди. Не изговаряй на празно името на Господа твоя Бог, защото Господ няма да смята за безгрешен онзи, който изговаря на празно името му. Помни съботния ден, за да го освещаваш. 6 дни да работиш и да вършиш всичките си дела, а на 7-я ден, който е събота на Господа твоя Бог, да не вършиш никаква работа, нито ти, нито сина ти, нито дъщеря ти, нито слугата ти, нито слугинята ти, нито добитъкът ти, нито чужденецът, който е в дома ти. Защото в 6 дни Господ направи небето и земята, морето и всичко, което е в тях, а на 7-я ден си почина. Затова Господ благослови съботния ден и го освети. Почитай баща си и майка си, за да се продължат дните на земята, която ти дава Господ твоя Бог. Не убивай, не прелюбодействай, не кради, не свидетелствай лъжливо против ближния си, не пожелавай къщата на ближния си, не пожелавай жената на ближния си, нито слугата му, нито слугинята му, нито вола му, нито осела му, нито каквото и да е притежание на ближния ти. Амин. 아멘. Благословен живот, 제맞다. повторете. Планът за благословен живот. 사람들은 행통을 갈망합니다. Хората копнеят за благословен и успешен живот. 그러나 동시에 행통을 가장 크게 오해하기도 Но в същото време най-много погрешно разбират какво е истинския просперитет. 세상은 행통을 더 많은 부, 더 높은 자리, 고난이 없는 삶을 정의합니다. Светът определя успеха като повече богатство, по-висока позиция или липса на 그러나 трудност. 성경은 행통을 전혀 다른 차원으로 말하고 있어요. Но Библията говори за просперитета на съвсем различно ниво. 요셉은 형들에게 버림받아 노예로 팔려가고 억울하게 감옥에 갇히게 되었습니다. Йосиф беше изоставен от братята си, продаден като роб и несправедливо хвърлен в затвора. 그때 성경에서는 여호와께서 요셉과 함께 하심으로 그가 행통한 자가 되었더라. Но Библията казва, Господ беше с Йосиф и затова той беше успешен. 어떻게 노예 생활, 감옥 생활이 행통한 자리가 될 수 있을까요? Как робството и затворът могат да бъдат място на просперитет? 행통은 환경의 평탄함에 있지 않고 하나님과의 행통에 있기 때문입니다. Защото истинския успех не е в удобните обстоятелства, а в ходенето с Бога. 하나님과 함께라면 감옥도 행통의 자리가 되는 거예요. Когато Бог е с нас, дори затворът става място на благословение. 그러나 하나님이 떠나버리면
궁궐도 형통의 자리가 아니라는 것입니다. Но ако Бог не е с нас, дори дворецът не е място на успех. 그러면 하나님과 동행하는 형통의 삶은 어떻게 가능할까요? Тогава как можем да живеем благословен живот в общение с Бога? 하나님은 형통의 설계도를 두 돌판에 새겨서 주셨는데 바로 십계명이에요. Бог даде плана за благословен живот, изписан на каменни плочи, които са 10 заповеди. 근데 십계명은 통계와 억압으로 받아들이는 사람들도 있습니다. Но някои хора приемат 10 заповеди като контрол и потискане. 그러나 십계명을 주신 목적에 대해서 이렇게 성경은 시작하고 Но 있어요. Бог започва с думите, които разказват истинската цел на заповедите. 2절에 나는 너를 애굽 땅 종되었던 집에서 인도하여 낸 내 하나님 여호와라. Аз съм Йехова, твоя Бог, който те изведох от египетската земя, от дома на робството. 하나님이 히브리인들을 억압하고 또 노예로 삼기 위해서 십계명을 주신 것이 Бог 아니라 не даде заповедите, за да пороби или потисне израелчаните. 이미 그들은 구원받았고 자유인이 되었고 하나님의 자녀가 되었어요. Те вече бяха спасени, освобождени и станали Божии деца. 이제는 다시는 죄의 종이 되지 말고 복을 누리게 하려고 주신 계명이라는 것입니다. Заповедите бяха дадени, за да не се връщат към робството на греха, а да живеят в благословение. 그래서 이 하나님의 사랑의 법이라는 울타리 안에 거할 때 행통하게 된다는 것입니다. Затова, когато живеем в този огражда силни закон на Божията любов, ние сме благословени. 아멘. Амин. 믿으십니까? Ако вярвате, кажете амин. 아멘. Амин. 첫 번째로 내면의 중심을 바로 세우라는 Първо, 거예요. изгради правилния център. 바다리 Изгради правилния център на вътрешния си свят. 오스트빈더시 Изгради правилния център. На вътрешния си свят. 제1계명은 너는 나 외에는 다른 신들을 내게 두지 말라. Първата заповеди да нямаш друг богове, освен 두 번째 계명은 мен. 너를 위하여 새긴 우상을 만들지 Втората 말라. заповеди не си прави кумир или каквото и да е изобраза на нещо, което е на небето горе, на земята долу или в водата над земята. 현대의 우상은 돌이 아니라 보이지 않는 가치들이에요. Съвременните идоли не само са каменни статуи, а невидими ценности. 동명의 커리어 자녀 Пари, слава, кариера, даже деца. 이런 것을 하나님보다 더 귀하게 여기면 우상이 되는 Ако 거예요. цените нещо повече от Бог, то се превръща идол. 이런 우상은 만족을 모르고 끊임없이 달라고 입을 벌리는 것이지요. Тези идоли никога не се насищат и непрекъснато казва дай ми 그러나 уста. 하나님의 다른 것을 삶의 중심에 들은 순간 Когато поставим нещо друго, освен Бога, в центъра на живота си, 마음은 불안의 폭풍 속에 던져집니다. сърцата ни попада в буря от тревога. 금융위기 앞에서 모든 자산이 무너지기도 하고 Финансови кризи могат да разрушат всичко. 전쟁 앞에서 모든 소유는 순식간에 사라지기도 Войни 하고 могат да отнемат всичко за миг. 세월 앞에서 예무와 건강도 다 시들고 А времето отнема красотата и здравето. 권세도 명예도 모래성처럼 다 무너집니다. Властта и славата се рушат като пясъчни 그러나 하나님은 замъци. 삶의 우선순위로 두고 섬길 때 세상의 평가로부터 자유할 수 있는 Но 것이죠. когато поставим Бога на първо място, ставаме свободни от оценките на 그 света. 남들과 비교하며 경쟁하던 억압에서 벗어날 수가 있습니다. Освобождаваме се от сравненията и конкуренцията. 그리고 하나님의 자주된 자존감이 회복되고 평화가 찾아 Възстановява се достоинството ни като Божи деца и мирът идва в сърцето. 이렇게 하나님을 중심에 모시는 것이 행통의 길로 가는 첫걸음이라는 Да 거예요. поставим Бога в центъра е първата крачка към благословен живот. 아멘. 아멘. 두 번째 은혜 또로 법격을 세우라는 거예요. Изгради благородство в думите си. 받들 때 세 Изгради благородство в думите си. 번째 계명에 너는 내 하나님 여호와의 이름을 망령되게 부르지 말라. Не изговаряй на празно името на Господа твоя Бог.
아멘. 아멘. 이것은 단지 욕설이나 신성모독의 발언을 금지하는 것으로 끝이 아닙니다. Това не се ограничава само до забрана на ругани или богохулни забележки. 고대에서 이름은 인격과 명예와 존재 자체를 의미해요. В древността името означава се личност, чест и всъщност. 그래서 하나님의 영광과 명예를 더럽히는 언어와 행동을 하지 말라는 А 것이죠. за това не трябва да оскверняваме Божието слава чрез думи и дела. 자신의 이익을 위해서 하나님의 이름을 남용하지 말라. Не използвайте Божието име за лична изгода. 또 자신의 거짓을 덮기 위해서 하나님의 이름을 남용하지 Не 말라. прикривайте лъжата си с Божието име. 이런 것들이 하나님의 영광과 명예를 더럽히는 일들이라는 것이에요. Това осквернява Божията част. 요즘 인터넷 чест. 댓글창에서는 타인을 향한 조롱과 혐오와 악의적인 글로 가득 차 Днес 있습니다. интернет е пълен с подигравки, омраза и злонамерени думи. 크리스천들까지도 입술로는 은혜와 사랑을 말하면서 Дори вярващи понякога говорят за благодат и любов. 뒤에서는 누군가를 헌담하는 것을 즐기고 있다면 이것이 큰 문제라는 Но 거예요. зад гърба на другите клеветят. Проблем е. 우리 믿음의 사람들의 말에는 하나님의 성품이 묻어나야 합니다. Думите на вярващият трябва да носят Божия характер. 말 한마디가 사람을 살리기도 하고 죽일 수도 Една 있는 дума може да даде живот или да убие. 언어의 품격은 곧 신앙의 품격입니다. Благородството на езика е благородството на вярата. 우리 입술은 거짓과 엉망을 버리고 주님의 이름을 찬양하기를 축복합니다. Нека устните ни да оставят робота и лъжата, а да прославят Господа. 아멘. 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 세 번째로 창조적 리듬을 회복하라는 거예요. Възстанови творческия ритъм на живота. 어떨 때? Възстанови творческия ритъм на живота. Четвъртата заповед. Помни съботния ден, за да го освещаваш. 현대인들은 남들보다 앞서가기 위해서 주말도 쉬지 않고 일을 합니다. Днес хората работят без почивка, за да изпреварят другите. 무한 경쟁의 트럭에서 쉬는 것은 곧 아무를 의미하는 것처럼 느껴지기도 В 합니다. този безкрайен състезателен път почивката изглежда като изоставяне. 그러다 보니까 현대인들은 만성적인 피로와 불안에 시달리고 있는 것이죠. Затова мнозина страдат от хронична умора и тревожност. 그러나 안식은 단순히 휴식이 아니에요. Но съботния ден, т.е. в Господния ден, не е проста физическа почивка. 내 힘으로 사는 것이 아니라는 것을 인정하는 믿음의 행위입니다. Това е актът на вяра. Не живея със собствената си сила. 그리고 안식은 영혼의 체험과 관계의 회복을 의미하는 В 거예요. Господния ден означава изпълване на душата и възстановяване на 우리가 взаимоотношения. 지금 열심히 일하지만 Въпреки че работим усърдно всеки ден, 삶의 필요한 모든 공급은 결국 하나님께 속해 있는 것이에요. Бог в крайна сметка ни осигурява всичко необходимо за живота. 하나님은 우리를 부하게도 가난하게도 하시고 높이고 낮추기도 Бог е 하시는 този, 것이에요. който ни прави богати или бедни, издига или смирява. 그래서 멈춰서서 하나님과의 친밀한 교제를 해야 한다는 것입니다. Затова трябва да възстановим отношенията си с Бога. 그래서 멈춤은 영혼의 윤활유를 채우는 시간이에요. Почивката е като смачка за душата. 기계도 멈추고 윤활유를 보충해야 고장나지 않는 것처럼 Както машината се нуждае от смачка. 우리의 영혼도 하나님을 예배할 때 영혼의 윤활유가 채워져요. Така и душата се нуждае от поклонение. 그러면 비로소 삶의 최고의 효율과 아름다운 Тогава животът дава най-красивите плодове. Амин. 아멘. 믿으세요? Вярвате ли? Да. Това? Амин. 네 번째로 가정의 четвърто, 권위의 질서를 세우라는 것입니다. Изгради реда и авторитета в семейството. 어떨 때? Изгради реда и авторитета в семейството. 다섯 번째 계명입니다. Петата.
3. Почитай баща си и майка си, за да се продължат дните ти върху земята, която Господ твоя Бог ти дава. 내 부모를 공경하라는 이 계명에는 하나님의 약속이 단서로 붙어 있어요. Тази заповед, почитай баща си и майка си, идва с обещание от Бог, предложение като условие. 내 생명이 길고 행통하리라는 축복의 조건이 붙어 있다는 Тази 거예요. заповед е единствената, към която Бог добавя обещание, дълъг живот и благословение. 왜 하나님은 이런 조건을 붙여 놓았을까요? Защо Бог е поставил такова условие? 여기서 하나님의 마음을 우리가 읽을 수가 있는 것이죠. Тук можем да прочетем Божието сърце. 옛날이나 지금이나 자식들은 부모 섬기기를 싫어합니다. Защото и тогава, и днес, децата не желаят да почитат родителите си. 자식들은 결혼해서 자기들끼리 행복하게 사는 것에만 관심 있고 След като се оженят, те мислят само за своите щастие. 늙은 부모를 짐으로 생각하고 멀리해 버린다는 거예요. А оставя старите родители на страна. 마치 이스라엘 백성들이 아쉬울 때는 하나님을 찾다가 Точно както Израил търсеше Бога само когато имаше нужда. 도움을 받고 살만하니까 모른 척하면서 자기들 마음대로 살아갔다는 거였어요. Но след като получили помощи и намерили мир, те отново се престорили, че не знаят и заживяли както си поискали. 옛날에 지금이나 자식들이 하는 짓이 다 똑같다는 거예요. Фактът, че поведението на децата сега и подобно на това, което е било в миналото. 그래서 내 부모를 공경하는 자에게 행통과 장소의 복을 주시겠다고 Затова 약속합니다. Бог обещава благословение и дълголетие на онези, които почитат родителите си. 복 중에서 최고의 복이 행통과 장수예요. Най-големите благословения са просперитетът и дълголетието. 그러므로 모두 부모를 공경하여 행통과 장수의 복을 받기를 축복합니다. Благославям ви всички да почитате родителите си и да получите благословение на просперитет и дълголетие. 아멘. 아멘. 다섯 번째는 생명의 전염성을 세워라. Утвърди достоинството на живота. повторете. Утвърди достоинството на живота. 여섯 번째 계명. Шестата заповед. Не убивай. 오스트맨 것이 Не убивай. 대중의 큰 사랑을 받던 한 젊은 연예인이 있었어요. Имало един млад знаменитост, който бил много обичан от публиката. 그러나 수많은 악성 댓글에 시달리다가 스스로 자기 목숨을 끊어버렸습니다. След като обаче бил обект на множество злонамерени коментари, той отне живота си. 가해자들은 화면 뒤에 숨어서 그냥 장난삼아 한마디 적은 것이죠. Хората, които го наранявали, мислели, че просто пишат нещо на шега. 그러나 그 언어의 칼날은 한 사람의 인격과 영혼을 난전질하였던 것이고 Но техните думи разкъсаха душата му. 결국 죽음으로 몰고 В 갔다. резултат на това го доведоха до смърт. 그래서 칼로 찌르는 것만 살인이 아니라 의뢰 폭력도 살인이라는 거예요. Убийството не е само с нож, а словесното насилие също е убийство. 마태 뼈아티글라 마트바에서 뻗어보시죠. 드레. Чуйте се, че било казано на древните: не убивай, и който убие ще бъде виновен пред съда. А пък аз ви казвам, че всеки, който се гневи на брат си без причина, ще бъде виновен пред съда. И който каже на брат си рака, ще бъде виновен пред Синедриона. А който му каже бунтовник, безумецо, ще бъде виновен за огнения пъкъл. 예수님께서 분노나 조롱이나 멸시 언어가 살인죄라고 했어요. Исус също каза, че езикът на гнева, подигравката и презрението е убийство. 그리고 타인의 인격과 영혼을 짓밟는 언어도 살인죄라고. Езикът, който потъпква характера и душата на други, и също е убийство. 현대 사회를 분노 조절 장애, 혐오의 시대라고 그렇게 부릅니다. Съвременното общество е опасно като ерата на разстройство за контрол на гнева и омраза. 분노를 잡지 못하고 남을 욕하고 저주하는데 이것도 살인죄라는 거예요. Неспособността
да контролираш гнева си и обидата или проклинането на някого, с то е убийство. 보복운전, Безразсъдно шопиране с цел омъщение, 또 직장 내 괴롭힘, тормоз на работното място 언어폭력, 이 다 살인죄라는 и 거예요. словесно обиди, всичко това са убийства. 우리 믿음의 사람들은 죽이는 언어가 아니라 살리는 언어를 사용해야 합니다. Ние хората на вярата трябва да използваме език, който дава живот, а не език, който убива. 칭찬하고 격려하고 위로하는 언어를 사용해야 합니다. Трябва да използваме език, който хвали, насърчава и утешава. 또 낙심하여 벼랑 끝에 서 있는 이웃에게 손을 내밀어 주십시오. Претегнете ръка и хванете на съсед, който стои отчаян от ръба, на ръба. 이것이 바로 생명을 살려내는 최고의 기독교 윤리. Това е най-висшата християнска етика, да спасяваш живот. 아멘. Амин. 아멘. Амин. 여섯 번째, 신뢰 위에 사랑을 세우라는 6. 거예요. Построй любов върху доверие. повторите. Построй любов върху доверие. 오스트맨너시 Построй любов върху доверие. 세지모의 자부배 드레. Седмата заповед е не прелюбодействай. 자, 성이 더러워서가 아니라 너무 귀해서 보호해야 한다는 것이에요. Не защото секс е мръсен, а защото е толкова ценен, че трябва да бъде защитен. 마치 깨지기 쉬운 값비싼 보석을 단단한 금고에다가 보관하듯이 Точно както крехките и скъпи бижута се съхраняват в здрав шейп. 하나님은 이 신비한 보석을 계론이 내는 금고 안에 보관해 두었다는 Бог 거예요. е запазил това мистериозно вижу в сейфа, наречен брак. 대중문화는 성을 쾌락의 도구로 미화시킵니다. Популярната култура възхвалява секса като средство за удоволствие. 미디어는 끊임없이 일시적인 감동에 충실하라고 부추기고 있습니다. Медиите постоянно ни насърчава да бъдем верни на емоциите си. 그러나 책임을 다하지 못할 때 가정도 인생도 다 붕괴되고 마는 것이지. Но когато отговорностите не се изпълняват, животът и семейството се разпадат. 사랑은 감정이 아니라 약속을 지키는 의지예요. Любовта не е емоция, а воля да спазваме 소중한 обещания. 사람들을 끝까지 존중하고 또 지키십시오. Уважавайте и защитавайте любимите си хора до самия край. 이 신뢰의 기초 위에 가정이 든든히 서고 삶이 행통하게 Ако изграждате солидно семейство върху тази основна на доверие, животът ви ще просперира. 아멘. Амин. Амин. 아멘. 아멘. 일곱 번째 소유와 седми. 정직을 세우라. Утвърди честност и почтеност в притежанието. 앞다리 Утвърди честност и почтеност в притежанията. 여덟 번째 계명 또 독재하지 말라. Осмата, не краси. 아멘. 도둑질은 돈이나 물건만 훔치는 것이 아닙니다. Кражбата не е само вземане на пари или вещи. 타인의 지식 재산권을 훔치는 것. Кражба е да присвояваш чужда интелектуална собственост. 또 근무 시간에 퇴원하게 하는 것. Да бездействаш по време на работа. 정당한 글을 속이고 폭리를 취하는 것. Да мамиш в съделки и да спечелиш 이 모든 것이 нечестно. 다 도둑질이라는 거예요. Всичко това е кражба. 성경 분명히 씻는 대로 거둔다고 했어요. Библията казва, че ще поженеш това, което си посеял. 하나님께서 정직하게 땀을 일하는 손길을 기뻐하시고 Бог е доволен от ръце, които работят честно. 그 속에 열매를 반드시 먹게 하겠다고 약속하십니다. И той е обещал, че със сигурност ще ти позволи да ядеш плодовете на този труд. 아멘. Амин. 믿으십니까? Вярвате ли? Да. 여덟 번째 진실과 신뢰의 공동체를 세워라. Осми, изгради общност на истина в доверие. 앞다리 때 Изгради общност на истина и доверие.
오스데벤 것이 изгради общност на истина и доверие. 9번째 계명. Деветата заповеди. 드레. Не лъже свидетелствай против ближния си. 요즘 인터넷에서 어떤 주제를 검색하게 В 되면은 наши дни, когато търсим нещо в интернет, 같은 주제에 유사한 영상들이 끝없이 올라옵니다. алгоритмите ти показват безкрайно много подобни видеа по същата тема. 그러다 보면 한쪽으로 치우친 가짜 뉴스와 루머들이 만들어지는 Така се 것이고 създават едностраничиви, фалшиви новини и слухове. 사람들은 그것이 진짜인 양 그렇게 믿게 된다는 И 거예요. хората започват да вярват в тях, сякаш са истина. 이런 가짜 뉴스, 루머, 폭로는 공동체를 무너뜨리는 독이 되는 거예요. Тези фалшиви новини, слухове са отрова, която разрушава общността. 확실하지 않는 소문을 퍼뜨리고 Да разпространяват непотвърдени слухове. 또 타인의 단점을 부풀리고 Да преувеличават недостатъците на другите. 또 은밀히 헌담을 나누는 것, Да споделят тайни клевети. 이 모든 것이 다 거짓 증언이라는 거예요. Всичко това е лъжесвидетелство. 만약 누군가를 헌담하는 소리를 듣거든 그 말에 동조하지 마십시오. Ако чуете някой да клевети, не се съгласявайте с думите му. 사실이 아닌 소문을 들었을 때 그 전파를 차단시키십시오. Когато чуете слух, който не е истина, спрете неговото разпространение. 우리는 불이익이 있어도 진실을 말하는 사람들이 되어야 Ние 합니다. трябва да бъдем хора, които говорят истината, дори когато това ни носи неудобство. 어두운 시대에 진실을 말하는 사람이 바로 등대이에요. В тъмни времена, човекът, който говори истината, става като фар. 그 등대 주위로 따뜻한 사람들이 모여들게 돼 있어요. Около този фар се събират топли и добри хора. 아멘. Амин. 아멘. Амин. 여러분 귀를 지키고 Пазете ушите ви. 아멘. Амин. 또 내 입을 항상 지켜. Пазете устата ви. 그것이 내 영혼을 지키는 거야. Това е, можем да пазим душата ни. Амин. 아멘. Амин. 9번째 자정하는 마음을 세워라. Девети, изгради сърце на добърство. 엎드릴 때 Изгради сърце на добрство. 50몇 Изгради сърце на добърство. 10번째 계명이요. Десетата заповеди. 드레. Не поселявай дома на ближния си. 모든 죄는 마음속에 있는 탐욕에서부터 시작되는 거예요. Всеки грях започва от алчността в сърцето. 그래 안 그래요? Не е така ли? Така е. 성경은 욕심이 잉태한 적 죄를 낳고 죄가 장성하여 사망을 낳는다고. Библия написано, когато желанието за грях зачене, ражда грях, а грехът като озрее, ражда смърт. 현대 자본주의 사회는 인간의 탐욕을 먹고 자라는 거대한 시스템이에요. Съвременният капитализъм е огромна система, която се храни от човешката алчност. 끊임없이 광고를 통해서 속상입니다. 당신에게는 이것이 꼭 필요하다. Рекламите непрекъснато ни казват, трябва ти още нещо. 광고는 사람들이 중독되지는 결핍을 인위적으로 만들어내는 거예요. Те изкуствено създават чувство за недостиг. 그러나 아무리 많이 소유해도 마음에 탐욕을 다 채울 수 없어요. Но колкото и да притежаваме, алчността никога не се насиста. 그래서 참된 행통한 자족. Следователно, истинската просперитет е в доволството. 사도 바울은 이렇게 말했습니다. Апостол Павел изповядва: 비천에 취할 줄도 알고 풍부에 취할 줄도 아는 자족의 비결을 научих се да бъда доволен и в недоимък, и в изобилие. 자족은 현실에 안주하는 나태함이 아니에요. Доволството не е мързеливо примирение. 하나님께서 지금 내게 허락하신 것들의 가치를 발견하고 기뻐하는 거예요. То е радостно укриване на стойността на това, което Бог ни е дал днес. 내게 주신 잔이 충분히 넘치고 있다고 인정하는 것이 성숙한 Да признаеш, 영성이다. че чашата ти прелива,
Това е зряла духовност. Амин. 타인의 소유를 바라보며 신기하던 눈을 돌려서 Не зависtajte на чуждите притежания. 내게 있는 건강, 가족 이런 일상을 소중하게 여길 때 А цените здравето, семейството и ежедневието, което имате. 비로소 탐욕의 사슬이 딱 끊기는 거예요. Само тогава веригите на алчността ще бъдат разкъсани. 그러면 소유에 많고 적음과 상관없이 항상 기뻐하는 행복한 삶이 만들어집니다. Тогава ще живеете живот на постоянна радост, независимо от изобилието на вашите притежания. 아멘. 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 하나님은 우리의 삶이 행통하도록 10가지 설계들을 Бог ни 주셨어요. даде 10 плана, за да живеем благословен живот. 하나님과 동행하십시오. Ходи с Бога. 거룩한 언어를 사용하십시오. Използвай свят език. 안식하며 하나님을 예배하십시오. Почивай и се покланяй на Бога. 가정의 질서를 세우십시오. Изгради ред в семейството. 생명을 존중하고 신뢰하십시오. Уважавай живота и изграждай доверие. 정직하게 일하고 진실을 말하십시오. Работи честно и говори истината. 자족하며 감사하는 삶이 행통의 설계들입니다. Живей с доволно и благодарност. 이런 설계대로 Живей с 사신다면 доволство и благодарност. 인생이 얼마나 아름답고 행통하겠습니까? Колко красив би бил животът ни, ако живеем според този план. 다? Амин. 그러나 솔직히 우리 자신을 돌아봅시다. Нека бъдем честни. 우리의 삶을 행통하게 하는 이 10가지 설계도가 사실 어려운 것이 아니에요. Тези 10 заповеди не са трудни сами по себе си. 하나님은 사람들이 지킬 수 있는 가장 기본적인 윤리를 주신 것이에요. Бог ни даде най-основната етика, който човек може да спазва. 근데 문제는 사람들이 어려서 못 지키는 것이 아니에요. Проблемът не могат да го запазят, защото е трудно. 기본 윤리를 지키지 못할 정도로 영원히 성숙하지 못하다는 거예요. Защото душите ни не са достатъчно зрели, за да поддържат такива основни етични норми. 영원히 성숙하지 못한 이유는 우리 안에 죄성이 자리 잡고 있기 때문에 Причината душите ни да не са озрели, че греховността е вкоренена в нас. 우리 안에서 올라오는 죄성이 하는 일은 거룩함을 대적하는 것이고 В греховната природа, която се надигра в нас, отхвърля святостта. 그리고 선함을 대적하고 윤리를 대적하는 일을 하고 И тя 있는 거예요. отхвърля добрите дела и отхвърля етиката. 그래서 사람들은 사랑하기보다는 미워하고 Затова хората по-лесно мразят, отколкото обичат. 선을 행하기보다 악을 행한다는 거예요. По-лесно вършат зло, отколкото добро. 그래서 우리에게는 이 설계들을 안전하게 성취해 주실 구원자가 필요한 Следователно, 것이에요. имаме нужда от Спасител, който напълно ще изпълни този план. 그가 바로 예수 그리스도. Този Спасител е Исус Христос. 예수님이 땅에 오셔서 우리의 모든 하나님의 계명을 안전하게 지키셨습니다. Исус изпълни съвършено всички Божии заповеди. 주님은 우리의 몸과 마음을 다해서 세상을 살아가셨고 Господ обича света с цялото си тяло и ум. 또 자기의 몸을 십자가에 내주기까지 또 사랑하셨습니다. И го обича до толкова, че да даде собствения си живот на кръста. 주님의 그 놀라운 사랑으로 저와 여러분들이 구원을 받고 하나님의 자녀가 된 것입니다. Чрез удивителната любов на Господа ние сме спасени и сме станали Божии деца. 이제 우리가 할 일은 그리스도 안에 그 놀라운 사랑 안에 거하는 것입니다. Сега нашата задача е да пребъдваме в удивителната любов на Господа. 그리고 주님 앞에 우리의 자신의 연약함과 무능함과 미성숙을 И признаваме своята слабост и незрялости пред Бога. 성령님 우리를 도와주시옵소서. Святи Дусе, помогни ни. 우리의 마음을 다스려 주옵소서. Управлявай сърцата ни. 또 모여서 성령께서 인도하셔서 우리의 주님의 계명을 기쁘게 따르게 하소서. Нека Утешителя Святия Дух ни води, за да можем с радост да следваме Господните заповеди. 이렇게 믿음으로 기도하고 성령님께 의지하는 거예요. Молете се с вяра по този начин и се уповавайте на Святия Дух. 우리가 예수 안에 거할 때 성령께서 우리의 마음속에 새 법을 주시는 것입니다. Когато пребъдваме в Исус, Святия Дух
ни води и закриля. 우리가 억지로 하지 않고 감사함으로 즐겁게 하나님을 사랑하게 됩니다. Тогава ние започваме да обичаме Бога с радост и благодарност, без да го правим 그리고 неотходно. 즐겁게 이웃을 사랑하고 섬기게 되는 것입니다. И започваме да обичаме и служим на ближните си с радост. 이러한 삶이 성경에서 말하는 행통의 삶이라는 것이에요. Това е животът на просперитет, за който се говори в Библията. 진짜 행통은 돈이 많거나 높은 자리에 오르는 것이 아니에요. Истинския просперитет не е това да имаме много пари или да се издигнем в то високо позиция. 설계도 안에서 살아가며 행통을 누리는 삶이라는 거예요. Това е живот на мир, докато живеем според плана на Бог Създател. 이제 교회 문을 밖으로 나갈 때 하나님이 주신 설계를 가지고 가십시오. Сега, когато излезете от църковната врата, вземете със себе си плана, дадено от Бог. 그리고 예수 그리스도 안에 거하며 그분을 의지하십시오. И пребъдвайте в Исус Христос и се уповавайте на Него. 모든 안에서 어떤 환경에서도 행동한 삶이 되기를 축복합니다. Благославям ви всички да имате проспериращи живот в Исус при всякакви обстоятельства. Амин. 아멘. Амин. 아멘. Амин. 옆에 사람 인사하세요. Поздравете